Именно за подобен фаул в центъра, така че трябва да бъде много внимателен до края на срещата. Сърмов, Седрик Бардон, Вагнер към Топозаков, Томашич, Ромуигбе, Бардон, Сърмов, не се получи комбинацията помежду им. Давчев. Отново подаване, насочено към Генков. Нападателя беше блокиран от капитана на Левски Елин Топозаков. Миланко Приваров по всичко личи ще бъде следващата смяна, която Станимир Стоилов ще извърши. Савич. Притеснявано Домовчийски. Към Варбанов. Силен пас напред към Калоян Караджинов. Започва вече като втори нападател да действа. Дефанзивния хаос на Локомотив София. Той също заслужава добри думи за играта си днешния следобед. Силен матч за Караджинов. Засада на Марчо Давчев. Лусио Вагнер ще изпълни статичното положение. Бившият футболист на Коринтианс, Ботафого, Севиля, Бенфика и Черно море. Знаете, Лусио Вагнер премина в Левски през 2005 година от отбора на Черно море. Телкийски за Домовчийски. Продължава в схема 3-5-2 да играе отбора на Локомотив София. Марков много затруднен от спорното подаване на Димо Атанасов. Играе Локомотив с постоянни смени на позициите от страна на Марчо Давчев и Калоян Караджинов. А Коилов и Даниел Боримиров така и не се отлепиха един от друг. В продължение на цял матч двамата играят рамо до рамо. Давчев. Ричард срещу него. От крака на Марчо Давчев тъч за Левски. Отново двойно подсигуряване в халфовата линия на сините. Седрик Бардон се притече на помощ на Ричард и Ромуигбе и успя да спечели тъч. Просто има разлика и в физическата подготовка на двата отбора. В момента футболистите на Левски стоят значително по-добре на терена. Хубав пас към Валери Домовчийски. Много добре разчерта ситуацията. Валентин Галев излезе на време и успя да улови. Аплодисменти за младия вратар на Локомотив. Орачев към Генков. Не успя да стигне до топката Цветан Генков. Прилив на енергия в играчите на Станимир Стоилов, въпреки че на книгата играят като гости в последните минути, непрестанно подкрепяни от феновете, които вече очакват просто маркирането на втората поредна и общо 25-та в историята шампионска титла на сините. Иначе дори в наглед успокоената игра, изнесена в центъра на терена, тя е на малко по-високи обороти от това, което сме свикнали да наблюдаваме
Отново независимо от тежкия терен след този проливен дъжд, който се изсипа до 30-та минута. До тази 30-та минута, в която отборът от стадион Георги Аспарухов вече водеше комфортно с 4-1. И след това през второто полувреме по един разменен гол и всичко върви към логичният спрямо показаното днес завършек. Тук ускорението на топката не позволи на Станислав Ангелов да я остави в очертанията на терена. И Милан Коприваров се появява в игра. Вече с надпис на екипа си Коприваров явно е забравил това копи, което демонстрираше неговото голямо самочувствие и може би приравняване към някои хора от Латинска Америка, поне с такива футболни качества и нрави. Сега той заменя Седрик Бардон и ще има възможност през следващите 12-13 минути да стане част от очертаващият се шампионски завършек на тазгодишното първенство за Левски. Изчистена топка назад Савич. Върбанов действа неконцентрирано и отново след влизането си футболист на Левски имаше възможност да играе. Този път Коприваров не успя по най-добрия начин с левия крак да завърши това положение. Този подарък на Йордан Върбанов. Наистина футболистите на Локомотив София трябва да съжаляват много за допуснатите от тях грешки в защита и за това, че на сините им върза при почти всяко едно положение през първата част. През втората малко по-ниска резултатност, но иначе този двубой щеше да наподобява хамбален, а не футболен развой. Миг несигурност за Валентин Галев. След това изчистена топка. Отново Лусил Вагнер има възможност да центрира. Христо Коилов. Караджинов, който се пребори. След това отново поредица от сигнал на Джан Лука Роки. Кой ще бъде шампион на България? Това си личи и по действията на сините, и по действията на червено-черните. Мечтата, за която се опитаха да си признаят, че съществува едва преди 5-6 дни всички от спортно-техническия щаб и шефовете на Локомотив София. Мечтата се оказа нереално постижима спрямо настоящото разпределение на силите в българския футбол. Самочувствието на Левски е на съвсем различно ниво от това и на Локомотив София, и на доста други клубове, които дръзнаха преди началото или по време на шампионата да спорят за златните медали. А пък последният, който ще има възможност в състава на Станимир Стоилов да опита и от игровата атмосфера на този сблъсък, се казва Емил Ангелов. Ето го на вашите екрани. И той ще се появи при сигнал на Джан Лука Роки. Кой ще бъде шампион на България? Това си личи и по действията на сините, и по действията на червено-черните. Мечтата, за която се опитаха да си признаят, че съществува едва преди 5-6 дни всички от спортно-техническия щаб и шефовете на Локомотив София. Мечтата се оказа нереално постижима спрямо настоящото разпределение на силите в българския футбол. Самочувствието на Левски е на съвсем различно ниво от това и на Локомотив София, и на доста други клубове, които дръзнаха преди началото или по време на шампионата да спорят за златните медали. А пък последният, който ще има възможност в състава на Станимир Стоилов да опита и от игровата атмосфера на този сблъсък, се казва Емил Ангелов. Ето го на вашите екрани. И той ще се появи при